Здравейте, аз съм Деси и ви представям нашата музикална кутия Soundbox Pro. Както може да видите, бутоните са от двете и страни. Всичките имат подсветка, което позволява да използваме устройството спокойно и през нощта на тъмно. Като натиснем това копче, стартираме машинката. Също така имаме и Power Display функции, за да знаем колко е заредена батерията. А това е таймер бутонът, който може да нагласим според предпочитанията си за време. Този е за нощната светлина и ни дава възможност за 4 режима на светене. Следващия бутон с листенцата е за природните звуци. Те са 12 на брой. Другият е с бебешките мелодии, 8 на брой. Следват 5 с бял шум и 5 от вентилатор. А последният е за запис. Чрез продължително натискане стартираме записа. А с кратко натискане го прекратяваме. Само с едно кратко натискане пускаме записа да се изпълнява. По всяко време можем да сменяме звуците с съответните бутони. Това наистина е една функционална и компактна музикална кутия.